Тъй като се полутах малко, ще запиша това видео, ако бих могла да бъда полезна на някой, който като мен иска да си плати местните данъци и такси онлайн през Министерството на електронното, през сайта на Министерството на електронното управление, тъй като вече е невъзможно да го плащаме чрез сайта на НАП, както аз правех до момента. Между другото, личните си местни данъци и такси можех да платя и през ДСК, където се зареждат автоматично, но реших да го направя от тук, за да пробвам. Влизате, написвате egov.bg и ви се отваря ето този начален прозорец, като тук горе трябва да влезете в вход в моето пространство, след което ви се отваря ето тази възможност и влизате, може да влезете с пика си на НАП, ако имате такъв, ето виждате как аз влязох, можете и с пик, но аз влизам с електронен подпис, защото имам такъв. След което ви се отварят опциите. Така, значи хората, които имат фирми и са управители на фирми, могат да въведат, има меню от дясната страна, където има добавяне на юридическо лице. Ако сте управител на фирмата, не е необходимо да въвеждате, не е необходимо да попълвате заявление, тъй като има една бланка заявление. Не е необходимо да избирате в качеството си на какъв искате достъп, просто си написвате ЕИК-то на фирмата и давате потвърди и съответно те автоматично ви добавят фирмата и си платих данъците и на офиса от тук, като сега ще избера физическо лице, ще избера моя браузър и ето отваря се браузърът, където има плащания, проверка на задължения, отваряте проверка на задължения и слизате надолу и виждате проверка на задължения за местни данъци и такси, ето тук. Като ви се отваря прозорец, в който ще ви излязат всички данъци. На мен ми пише няма намерени резултати. Когато има намерени резултати, избирате си, тъй като аз си платих моите, избирате си опциите, нали, това, което искате да платите, дали целият данък на куп или искате само първите вноски, отивате към плащане и ви се отваря съвсем друга страница, където вече са заредени, при мен са заредени, че са платени, са заредени тук горе задължения за плащане, са заредени задълженията, които имате, избирате си кои искате и плащате с карта. Много важно е това, което аз направих. Ето виждате как светят след това платените задължения. Ето отдолу как светят платените задължения. И съответно можете, ето тук, аз задължително съветвам винаги да си отваряте и да си разпечатвате. Ето какво има и тук изтеглих си всяко едно от платежните и след това си ги разпечатах, за да не се загуби тази информация, тъй като в друго видео казвам как много хора си платили глобите към КАТ, но след това всъщност се оказва, че все още им висят и те не пазят платежните, за да докажат това. Това е начинът, по който се плаща. Да, в началото ми беше малко трудно, докато се ориентирам как да вляза, какво да вляза, как да добавя фирмата. Но всъщност, когато имаш един път регистрация, вече всичко е много лесно, а и регистрацията не е толкова сложна, особено за по-младите ще бъде елементарно. Аз малко се потрудих, но все пак не съм толкова нати с технологиите. Така че успех на тези, които желаят да си платят данъците на недвижимите имоти по този лесен и бърз начин.